И здравейте на всички, ние сме Minecraft Mania BG и днес решихме да снимаме нещо по-различно преди. Това е една игра, която притиска доста на Minecraft, но има доста големи разлики. Играта се казва, как се казва, Ани? Hunter. Да, ще ви го напишем отдолу и ще ви покажем как да се изтеглите. В начало е изключително трудно, защото постоянно има зомбита и вечер, и сутрин. Това е една от разликите с Майнкрафт. Има коли, може да карате коли до различни градове и села и така нататък. Има различни пистолети и всякакви оръжия. Има мечове и ако сте добре развити и почнете да убивате зомбита, печелите доста точки и по този начин можете да справите различни неща, като например ето това, този огън, който свети, който всъщност привлича доста зомбита. Да, можете да справите наистина много различни неща, къщи и така нататък. Но първо ви трябва малко Като за точки. начало трябва ти храна, вода Да. и лекарства и всякакви. Ние си намерихме къде да живеем и сега започваме да се развиваме. Доста важно, което трябва да се намерите е ето това. Това е нещо като легло. То се намира в различните градове и трябва да обикаляте доста, за да намерите един град. Зависи къде спалните. И когато го вземете това легло, то е като леглото в Майнкрафт. Ако умреш, се връщаш на същото място, на където си умрял. Т.е. на където си сложил всъщност леглото. И да, това е взето най-важното. Трябва ви храна. Тук аз нямам в момента храна. Като изгрее слънцето, ще ходим ли до това лечещото? Да. Първо ще им покажем града. Това е кола. Тя е за жаждата ви. Ето така. Различна храна. Тук мога да ви покажа, това са честове, както в Майнкрафт. Но тук са с много по-малко място. Ето, само 6 неща можете да сложите. Това е туба, в която можете да сложите газ за колата. Да, бензин. Да, също. Това е една бутилтица, в която слагате водата, за да, когато жаднеете и където и да сте, може би няма вода или каквото и да е в тази бутилка, слагате водата и пиете. Това са различните оръжия. Това са мечове, тук има още оръжия. Това не съм писала с това, но ги взимам, защото може понякога да трябват. Ето така, това е едното оръжие. И общо това е интересното. Ела да покажем града. Има стрелата. Ето една кола, която не се намерихме. Която е моя? Да. Моята е, сега ще я покажа кола. Може ли да карам? Не. Ето тази полицейската е моята, но тя няма бензин. Другия път ще дам да караш, навръщане ако искаш. Добре, има мързи. До Канадата ще ходим ли? Първо ще им покажем града, за да знаят горе-долу кое е град. Ето тук има зомбита, които ви трябва да убивате. Гадното е, че наистина зомбите има постоянно, особено когато отивате на градове, в села, в някакви ферми, има доста зомбита. Така иначе по улиците или там по пътищата. Къде отиваме първо? В този град. Не можете да... предвид за добро... Просто... Слизай. Слизай и докато... Слязайте. Така... Гледай да не умреш. Да. Убивате ги с левия бутон. Може да ги убивате и с ръка, но по-трудно. Един съвет е, че когато ги убивате с ръка или с каквото и да е,
натискате левия бутон и веднага се отдръпвате назад, да може да не ви ударят. Защото когато ви ударят, взимат 10% от ето това, от здравето ви и мишката ми спря, спря. Всъщност, не е ли 5? Защото аз сега бях Не, на... 10% е смърт. Не, сега бях на 70, сега съм на 65, един удар и затова мисля... Да, Аре, бе. сега вече съм на 60 и... Сега вече съм на 55, на 45. Не знам, Кой се нуждае повече от лекарства? Аз или ти? 26%. Ууу. Това до него, което в момента е 58% отдолу, е храната, колко сте гладни. Когато там 100% започвате да умирате и процентите от здравето ви падат. Когато паднат на 0% умирате. И ако нямате легло или sleeping bag, т.е. ще се спалните на друго място, некъдето сте били и некъдето сте умрели. Ще умра. Добре, няма да умра. Това беше старата кола. Беше. Спаси ме. Опи-допи. Добре. Аре, бе, това. Сега... Бай, Помощ искаш ли? не мога да го пия това нещо. Добре, защото ти докато се мъчиш да го убиш, всички ще останали нападат мене. Логика. По-голяма Ти работа. стреляш, мене нападат. Да. Добре, бе, да си Да, караш. повечето оръжия, които не са мечове, палки и така нататък, привличат зомбитата. Намерих още една карта, може да Те си... са в крайен случай. Но аз защото обичам да се стрелям и... Или бе, Ако? ще задържиш старата карта, защото намерих. Че нова карта не ме. Не бе, нали намерих една, да отида на тебе. По-точно ти ми я взема, накарай. Да, както и да е. Това са градовете и сега ще покажем отличните неща, тези, които можете да... от които можете да вземете различни айтеми. Има много къщи. Този е един от малките градове, но има доста големи. Ето аз лично съм се губила. Има много перални, които в принцип са обществени и могат да се ползват с всички. В момента от зомбитата няма как да ги ползват. Това е една от къщите. Различно в къщите можете да видите тези неща, пералня и още една пералня. Да. И стол. Тези неща не можете да ги взимате. Сега ще ви кажа как нещата се взимат. Нека да видим. Например, тук има дрехи, различни дрехи. Излиза ви, отдолу ви излиза ето това и бутона, с който да го вземете. По принцип всички айтеми се вземат с бутона F и вече се ползвате. Когато искате да видите къде отиват вашите айтеми, натискате Tab и ето тук. И ето тук ви е блузата, можете да се облечете с десен бутон, натискате върху блузата и върху вашият герой. Ето така. Друго... Тук има вода. Ма тя е развалена. Да. Когато скачате от високи места, т.е. от... да. От, например, ако се качите, това е доста трудно, но например, ако се качите на покрива и скочите, ще ви се щупи крака. Когато ви се щупи крака, не можете да бягате силно. Бягате силно, когато натиснете W и бутона Shift. Бягате силно, но не бягате сигурно постоянно, а т.е. докато ви се изхарчи това енергията, което е жълто, което в момента се напълни на 100. Това е енергията. Когато скачате с Space. Ето така. И ви взимат енергията. Другото до него, зеленото, това е заразата. Когато някой зомби ви удари. Кауай! Когато някой зомби ви удари, вие
Колко процент? Колко процента, когато те удариш зомбито? Аз ти казах 5. Ти каза 10, аз казах 5. Защото докато ти говориш, мен удариха поне на 50 зомби. Сега. Абе, когато ви удари зомби, тези проценти започват да се увеличават и когато стигнат до 100, ви умирате. Да, това си е ясно. Наобратно. Как наобратно? Когато стигне до 0, умираш. Глупости. Ти за заразата говориш, Да. Ами, добре. Тогава. Аз мислех, че за Значи заразата. как ме прекъсваш? Много гадно. Това до него синьото с капката, може би повечето от вас знаят, дори да не са играли играта, е жаждата. Жаждата можете да я намалите с вода и различни. Има сокове, има коли, има всякакви такива напитки, които можете да консумирате. Само гледайте да не пише, това е вода, но т.е. не е за пиене. Трябва да пише само water или само там бъдеш. Water не съм добре с английски, съжалявам. Но просто не трябва да пише malt. Че стана сутрин. Да, и сега отиваме в другия край, който да го кажем. Тоест, можем да отидем и на летището. Хубаво. Даже тя толкова много искаш да отиде. Имаш ли някакви лекарства? Момент. Имам адреналин, имам 2 ваксини. Искам ваксини. Това със здравето можете, мисля, че единствено да го подобрите с различните лекарства. В различните градове има аптеки и болници, където можете да срещнете лекарствата. Не гледайте какво пише, взимайте всичко, защото то си е лекарство и все нещо ще ви подобри. Така че няма да е отровно. Мисля, че няма развалени лекарства. Има зомби. Как да това? Как? Бъй забили. Добре, как ти? Благодаря, че ме спаси. Местите се както в Minecraft, с W, с G, S и A. Там от клавиатурата. Има различни животни тук, освен зомбите, които те са има елени и... И там има елени. Да, знам. Аз за него се сетих. И пръстите, мисля, че те се убиват с лъкове, които можете да намерите различни. И тук не пак много зомбите. Тук винаги има. Това сега за колко път? Колко проминавам. Ти да не слези, бе? Да. Абе, умно. Искам каска. Какво? Ага, намери го тези зомби. Чакай. Сега мишката ми спря. Може да ми помогнеш? Чакай, аз идвам. Ама хубаво, мото не е много. Но хубаво, ма къде си? Абе, какво правиш? Забивай. Аз съм тук, ще Как бе, човек? И сега ще умра. Пукам, ти само Сега ще умра, умирам. Моля ви се, помня. Ето, аз имам защото Sleeping Bag. И когато имате Sleeping Bag, натискате F, което значи, че сте сигурни, че ако умрете, ще се върнете на Sleeping Bag. Да дойде ли да те взема моите минути? Не. Добре. Аз имам кола. Добре. Дали имам кола? Имаш. Хубаво. Да, виждам я. Това може...
И така. Идваш ли? Добре. Къде си? Къде те направи? Да се качите на колата и да слезете от колата. Натискате F. Браво. За допълнителни услуги натиснете Едно. едно. Си дам шоколад. Ще изпия сочно. Айтемите ми къде бяха, бе? Ей, сега идвам, защото аз бих дом. Това. Да. Че ли ми взе айтеми? А, не. Точно там. Има едно зомби за теб. Е, Идвам да не мисля, че ще те оставя на произвола на съдбата. знам ли? Какво ще правиш? Нямаш ми доверие, да? Да, абсолютно. Так, почвам се обирам. Обирайте си всички тя айтеми. След, както казах преди малко, карата ми е много важна. Мадрихте някакси, че ходя гола. Рок месец, да. Е. Ти си пример за всички За всички поп тинейджери. фенове, поп фолк фенове. Вече нещо фолк. Те сигурно от тебе са почнали те ютат. Да. Колко часа трябваше да излизаш? 2:30 Не, някъде. зато 1:30. Тя по-що ще затвори. Намерих каската, де ти трябва. Къде е тя? Ще се грижа за тебе. Не. Ако умраш, ще я вземе. Къде? Дай ми я. Ела, при мен и аз ще я дам. Къде си? Абе, изчакай малко да дам. Не знаеш къде си, нали? Не знам къде съм точно. Даже... Неумно и място с цветните работи. Станах, видях там. Как да ми кажеш там на мощ? Да, там на мощ. Се срещнах на двама. Thank you. Сега как да го сложа? Имаш ли кнеп? Да. Да изпаля тази шапка. Начисли на крафтинг. Да. Чакай, сега е урок да продадем на зепите. Значи с десния бутон натискаш върху Аз си го правих. пионерчето. Чакай, оправих си го прави. Хубаво да е, хубаво. Окей. Сега ще ми чакай да им предам урока. Значи, крафтинга е като в Майнкрафт, общо взето, но там, но тук не ви трябва такава работна маса, за да направите нещо. Различните неща, как да ги направите, честове и такива неща можете да намерите в YouTube. Аз лично там ги търсих. А той ги направи? Не, защото аз нямам Браво. достатъчно такива неща. Това искам да чуя. Ох, да. Другото какво е това с човечето? Аз съм нова изпълтя човечето. Това е да ви се появи човечето и да не се появи. Това е да си апгрейдните различните неща. Тоест, survival, различни да знам я. Да, по-бавно огладнявате и така нататък. На тебе сигурно не са ти различни. Какво? На тебе различни ли са? Не. На мене почти всички са ми различни. На мен нищо не ми е различно. Аз нали умрях? Да. Но ти принцип мисля, че не ги развива. Отделно ли тръгваме сега, какво ще правим? Отделно тръгваме, защото аз не събрах платата. Пак. Хубаво.
копнеш. Казвам се, да гледам как. Аз съм странна, знам. Ела да ме вземеш да е. То в колата ли си зарява? Няма как ще на тази кола. Хубаво, гледай карта. Да. Казвай сега на ходи. Сега, чакай пък тази карта. Пречи ми. Чакай. Wait. Така. Карай направо. Къде ще ходим? Нали на летището? Айде вече. Да ги съберем. Да, ще можем да караме самолети. Какво? Можем да караме самолети. За моят самолет. Оп. За мене. Салони. Няма ли да ме... Както и лайка бос. Няма ли да ме плати? Какво правим? Е, пак е Слендърман. Половин трябва ще се качва. Ласка там. Зомби. Чух. Още едно зомби. Се спустя. Занимавка. И още едно зомби. Били ги? Нищо интересно. Сега ще чупя кръка. Ако не излезе. Да. Ей, това тук. С кокалчето, което е зачерпнато. Горе-долу. Значи сте си щупили крака. И съответно не можете да бягате, не можете да скачате и така нататък. Което ви прави по-уязвими за зомбитата. Да, чувството. Така е, не? Това беше всичко от нас за този път. Може би ще има още епизоди, в които ще ходим на различни неща и ще ви показваме още нови неща. Но сега това е. Ако видеото ви е харесало, можете да го коментирате, харесате нашата страница и се абонирате за нас. От сега нататък горе-долу ще качваме по-често видеа. Играта може да се изтеглите от Steam. Да, ще ви го... Безплатно е. Да. Ще ви оставя линк към Steam в описанието. Можете да видите и да го изтеглите. Играта е интересна. Следващия път ще ви покажа различните опции и как да си направите сървър, в който да играете повече приятели, както аз играя с морско дело. Така че да. Ще се видим до тогава и чао!